Здравейте, скъпи приятели, Густо ми е Велков. Преди известно време ви показахме как пловдивските общински съветници нарушават правилата за движение по пътищата и по-специално този знак Б1, който забранява влизането срещу него. Вижте как ставаха нарушенията тогава. За да си съкратят пътя до Общинският съвет, съветниците избират да направят нарушение, като не се съобразяват с знак Б1 – забранено влизането на пътни превозни средства. И вместо да минат по разрешените улици, минават напряко. Глобата за подобно нарушение е на стойност 30 лева, плюс отнемане на 4 контролни точки. И така, първият нарушител е самият господин Александър Долев, Ангел Батаклиев, Спас Гърневски, Славчо Атанасов, Дани Каназирева, Тодор Кръстев, Владимир Кисьов и още стотици знайни и незнайни общински съветници. До тук нарушителите трябваше да се лишат общо от 650 лева и 84 контролни точки. Скъпи приятели, сега отново сме тук, за да видим дали новоизбраните общински съветници и преизбраните стари отново нарушават правилата за движение по пътищата или са си взели поука. За да проверим това, ще проследим няколко заседания на Пловдивския общински съвет, за да видим дали техните нарушения са системни. За целта ще вляза в ролята на служител на КАТ. Истината днес е само тази, родната полиция ни пази. Започваме с някои от вече добре познатите ни нарушители. И ето е Дани Каназирева, която ни обеща повече да не прави така. Обещавате ли да не ги нарушавате правилата тук нататък? Категорично. Както виждаме обаче, Дани Каназирева системно не спазва обещанието си, защото прави същото нарушение и на следващото общинско заседание. Това отново трябваше да й коства 30 лева И 4 контролни точки. Ето го и следващият рецидивист Владимир Кисьов. А предишния път уж си беше взел поука. Ама предишния път. Вира, че усъхти в мене моята гражданска отговорност и твърдо ви обещавам, че няма да го наруша. Абе, май, гражданската ви отговорност се разчувства само пред нашите камери. Защото продължавате безсрамно да нарушавате правилата за движение по пътищата. И все пак, Рачков, има общинари, които ни обещаха да не правят повече така и удържаха на обещанието си. Това са Спас Гърневски, Славчо Атанасов, Човешко е да се греши, но само глупака прави една и съща грешка два пъти. Тодор Кръстев. Поздравление! След като 3 пъти ви хванахме да нарушавате правилата за движение, вече ги спазвате. За разлика от някои ваши колеги. Нали, там ударахме и печат и обещахме. Да, сега ви удрям един печат спазвам, защото на този предни заседания видяхме, че си спазвате знаците. Георги Титюков. И както ми снимат и шофьора миналия път така да влиза от тук, винаги заобикаляме редовно. Там, както видя и днеска откъде идвам, Да, за съжаление. Имаше ефект. И както ви обещах, знака все още е там. Да, за което браво, въпреки че някои общински съветници се опитват да се измъкнат с това, че не има бил място, а ние смятаме, че знакът си много на място. Не е голяма вратката, 500 метра няма сега. Какво 500? И ние така мислим, ама много от вашите колеги не мислят така. Ще се науча. А сега да обърнем внимание и на бодрата смяна общинари-нарушители. Невероятно, но факт! Новия кмет Иван Тотев и шофьора му са едни от системните нарушители на правилата за движение по пътищата. За двете нарушения, в които ги изловихме, шофьора на кмета трябваше да олекне с 60 лева и 8 контролни точки. Какво е обаче кмет без верни заместници? Димитър Кацарски, заместник кмет на Пловдив, и шофьорът му също нарушават смело забранителния знак. Не остава по-назад и кмета на район Източен Петър Петров, както и кмета на район Северен Ралю Ралев. Същото нарушение прави и заместник кмета на район Централен Октай Чалашкан. Нарушителите обаче не свършват до тук. И така, Тодор Петков първи път, Тодор Петков втори път, Ани Лавчиева, Илиян Иванов, Илиян Иванов втори път, Ванко Иванов, Джамисет Джафер, Емил Русенов, Константин Георгиев и Еди Сарафян, Костя Попов, Радослава Ташкова,
За всички тези нарушения общинарите трябваше да бъдат глобени с общо 630 лева и 84 контролни точки.